Здравейте! Как да хакнем отлагането? Човешкият ум обича метафори. И сега ще използвам една такава. Представи си, че издишваш и задържаш и не си позволяваш, отлагаш да вдишаш. Колко време здравословно можеш да отлагаш? Така е и с отлагането в живота. Помисли си, ако тази метафора е била красноречива за теб, достатъчно показателна, ако те е докоснала, помисли си какво отлагаш в момента в живота си. Ако е нещо, което можеш да свършиш за няколко минути, просто стани и го направи. А ако това нещо изисква повече време, просто си го запиши в тефтера, в графика като задачка и наистина с срок и време за изпълнение и наистина го направи. Изпълни обещанието към себе си, защото когато изпълняваме обещанията към себе си, ние се чувстваме спокойни, ние се чувстваме уверени в себе си. Личната отговорност е много, много важна. Както постъпваме в една ситуация в живота си, така постъпваме по този стереотип, постъпваме и във всички ситуации в живота си. Аз съм Бисерка Вълчева, твоят експерт за себепознание, реализация и щастие. Мога да ти помогна да хакнеш отлагането, да хакнеш автосаботажите, да хакнеш онези малки препъни камъчета, които ти пречат за осъществяване на твоите цели. Прекрасен ден от мен и до скоро!